Здравейте, приятели! Днес, както ви казах в предишния клип, ще играем на Prankster 3D. Ето е тази бабушка. О, не! Много лошо. Добре. Какво? Да. С това... искам лепилото. Тя ще се лепи ръката. Та се лепи ръката. Не. То тук някак си разбрах. То той ще е в... Да. Разбрах. Тя ще кофани, той си... Кога беше, като някаква овца? Овцо. С какво ли? С шампуан и... Аз предпочитам да е с шампуан. Би било трябвало да е с шампуан. Добре. Да видим. Тя ще направи зъбите гладки. Тя пак ще може да си измие зъбите. Добре. Той е с... Ческо напреша. Направо, не знам. Добре, следващата игра е игра на скул. Тази в училище. Той би с... Добре. Да видим. И тук има и та ще играем. И таз мисля, че някаква част. Не. Таз направо като някакъв дракон. Сода или не... Ти не го виждам какво е, но ще видим. Но да и то, че просто не знам. Няма как да е сода, защото тя харесва сода. Поне един път пуснах, бе. Ако викаш next. Левел 2. Какво да поставим? Ако е кетчуп, нищо няма стане. Просто ще падне на глада. Да пробваме. Познах. Аз знаех. Това с колор или с блич? Едно от двете, не знам какво има. Видях се. Няма как. Косата е вече... What? Няма. Добре. Мисля, че той... Айде, по-бързо. Тук има някакво... Блич. Той някакво... Аз не знам какво е. Тя косата е много грозна. Поне в предишния път си я направи по-хубава. Ето я бабичката с гола глава. Вече бабичката е плешива. Няма как с олео. Ето ще е най-добре. Тя ще спъне, ама тя може да мине през него. Добре. Стана. Хапи. Добре, аз си мисля да направим поредица. Да не минаваме към следващите нива. Той да с Терамбил. Не видим. Аз вече нищо не са помня. Чакай. Да се претрепи. 5 килограма. Ето ми е малко по-трудно. Тя ако го вдигни, то ще падне. Ама тя пак ще си добре, нищо няма стане. Слепил. После няма, може да се вдигне. Тя няма... Тук ти ще може. Леко се прецаках. Ще се изпрацуниш накрая.
Явно вече и съм рисал. Той той не е с олио, никакъв шанс. Тут ще го напомня. Тя ще стресне. И тя ще е щастлива. Тя спък толкова слива. Много си тъпа, да ти кажа. Next. Правим 10-то ниво. Хайде малко. Трион е Apple точка ще. Мой ще се обидиш, ама добре, че играта не беше толкова лоша с тебе. Брик е... Тази таратайка как скърца? Не искам да знам. Тази се преби. Те не мога минах. Без проблеми. Това е ниво 5. С тим... Колор спрей. Apple точка ще ми е интересно. Ето вече прилича на някакво чудовище. Извънземно. Ето вижте нашето извънземно. Това да е с Солкан или да е с духа. Тя като е духа, тя ще се прилича на вампир. Ай с огън. Си подпали малко косата. Малко косата е израснала от предишния път, където беше космата. Тук с мед или с... тя ще се... Или се лепи краката, или се хосни са вреби. Тук е била косата пред как са. Не. На тази жена и писна вече. И на мен не ми пука. Левел 6. Какви бебешки ги гледаш малко? Хорор. Искам хорор. Отида се изплаша. Ти си мислиш, че отида се изплаша. Да гледам как някакъв череп. На него има някаква течност. С чук или с... Още мога да кажа. Естествено, ще е най-добрата идея. Нашата бабичка стана боксерка. Да, идеално бе. Левел 7. Бомба или такава бомба, не знам. Ти ли си пръднала? Ти ли пръднала, бе, боксерке? Отде си играла толкова с много. Умър сега. Искам да й се клеща тъпата врата. Ще я разбия. Малко се прецаках ти да... Голям ще. Добре, тук излагам и тази бомбичка. С паднята вътре. Ако можех да го направя на голям екран, щях. Не мога. Има крайница. Кайтън сик.
Добре, сега ставаме Стимруп. О! Вече ще умре. Айде. Това мисля, че нещо се ръба. По-добре. О, тя се преби. Не. Ти ниво явно ми е най-трудно. What's the smell? Ще се удушиш, ма. От тази прадня ще умреш. Аз пак ви говоря. Ето, ако бях аз, просто не знам. Щях още на първата секунда да съм на земята. Повърнал. Добре, слагаме олиото. Ние никога не сме слагали. Но иска ни дава два примера. Какво стана? Умира се ли са? Какво стана? Може да се опитам, какво стана, ма? Левел 8. Ти. Дърт. Или... да видим те. И тя се преби на земята, както винаги бе. Но той дом ще я поддържа. Да. Ей, браво. Добре, тук да пие мед. Да си сложи мед и челите да кацнат. Ето ще е много хубаво, бе. Нашата баба измислила песен, бе. Нашата бабичка измислила песен, не баба. Ето, казах ли ви, че ще дойдат чили? И след той не трап или лейтър пол. Не от троп. Крака стана като крак на някаква горила. Седно. Те. Лекс Мента. Видим той не го знам. Тя се посере. Той и двете има вероятност да се преби. Не. Добре, ние сме точно на левел 9 и сме на предпоследния. Те слагам и той дето се посери. Тялният път беше, да напреди малко беше. По-преди малко. Добре, скейтборд. Бабушка и... искам да го видя този новия филтър. Ти. Тя изглежда съвсем... Искам той цемент. Цемент. Той ще е много хубаво. Да, малката помни, че е много проста. На 3. Да. И сега досла мамари. И добре, приятели, минахме 10 левел и чао!